В изборите за членове на Европейския парламент от Република България имат право да гласуват българските граждани, които са навършили 18 години, не са поставени под запрещение, не изтърпяват наказание лишаване от свобода, имат адресна регистрация по постоянен и настоящ адрес в България или в друга държава членка на Европейския съюз през последните 3 месеца.